Днес ще ти разкажа за 9 причини, защо ексклузивът работи за продавача и какво реално печели, ако подпише ексклузивен договор. На четвърто място, фокус на ексклузивните оферти пред стандартните договори. Ексклузивният имот получава пълно внимание и във фокуса на екипа пред останалите оферти. Това е така, защото агенцията е изцяло ангажирана с неговата реализация и има пълното доверие на продавача. Без ексклузив имотът се губи след десетки други и не получава необходимото обслужване и целенасочени усилия. На пето място, за имота има само една професионално направена обява и купувачите не се разконцентрират. При ексклузивния договор обявата е една единствена, с професионални снимки, видео, точна информация и добре подбрани послания. Това вдъхва доверие у купувачите и повишава интереса, като създава и конкуренция между тях. Без ексклузив се появяват различни обяви с разлики в цената, снимките, в описанието, квадратурите и прочие, което създава съмнения и обърква купувача. На шесто място е защитата от некомпетентност. Ексклузивът гарантира, че продавача работи с един професионалист, който познава пазара, законовите изисквания и умее да води преговори. Това го предпазва от грешки и рискове в комуникацията с потенциални купувачи. Без ексклузивния договор може да попадне на посредници без нужната квалификация, които да дадат грешна информация или да компрометират продажбата чрез посредственото си поведение. Това са само част от причините. Последвай ни за останалите.